И здравейте, дами и господа, аз съм Марто55 от Дея Крафтърс и сега ще ви съобщя една новина. Тъй като станаха много поредици, аз прекратявам поредицата на Mega Survival. Делитвам сървъра. И това исках да ви кажа. Сега, за който не са видяли, това е моето синглплеер оцеляване. Ето тук в тази къща, която направим миналия епизод номер 1. Прекратяваме поредицата, продължаваме поредицата на FIFA 15. Ето вижте какво има в честа. Така, този клип няма да бъде дълъг, просто само ви информирам. Тъй като в момента интернетът ми е много слаб и само качвам този клип набързо. И няма повече да продължаваме тази поредица. Просто я спираме и толкова. Може да почнем друга, но просто тази не вървеше поредицата. Намерахме диаманти, много работи, но за жалост я спираме. Просто много поредици станаха и се наложи нея да спра. И така, драги зрители, пак ще се видим. Абонирайте, лайквайте клиповете, харесвайте и чао!